планера. Той е торнамент софтуера, към торнамент софтуера този е торнамент планера, който е работен. Парадокс. Те някакви парадокси тук се получиха този път. Мълчи. Нямам телефон! Чакай малко. Имам работа. Само момент. Пето, той не мога да се задима. Абе, аз съм се случил да виждам в телевизията даже, че се случва в друг фотография. Пак така не се прави. Това не знам. Да виждам, викам да тук. Има някакъв тънък момент, в който да знаем. Не мога да кажа. Случвал съм ги, ако гледам, нали, спрямо да се правиш някъде. Така го направи. Да, аз и тук ме се заплесках, не мисля как тук е сега докато на почивката, ама... Добре, казват, че ще излезна отвън. Какво искаше? Насиране. Как ще ям? На батерията да снима. Дето ходих вчера, напредната. Имаш ли телефон? На телефона излиза ли това? Като се споска. Дойде ли? Само трябва да апдейтнем с това. Но няма нищо, няма. Виж кое е. Виж как е. Абе, как е пратено по сега. Не влезе ли в такова? Ще го правя, каквото да постави, ще го правя. Дай да я влезна в почта. Кума, любо, така ще по-говорче тебе. Трябва да седна, аз съм по-стар. Това беше първо да бяха средили по-стори. Първо бяха на покой и направиха на такъв кръст. Но сега е, най. Това е съм насели факт. Как моя? Може да бъде кара, като играе. И моя и той играе. Само че моя, не знам точно колко ти взема, ама моя да ми направи всички зъби без пари, само колко зъби ти взема. Вижте му вътре, на близките, не са толкова близки.
Та фризера ми не дойде, ама на работа. Какво прави там се на Коя? да направи 16 зъба. Вместо рамки. Трябва временно проблема да го накарам да направи някакъв. Ако се всяка е след като Миро, изключи звука, бе. Звука чува ли се?